Пращаш ли ги, Елен? По принцип, плановете бяха следни. Реално смяната ми днеска от 4 часа. Плановете бяха да стана в 3, да се оправя, да изляза от вкъщи и да дойда до тук да взема една пратка, където седа в момента и да мога 3:30 да се пусна да работя. Обаче, тъпия обект седи в почивка от 3:30 до 4. Аз не мога да взема тъпата поръчка в момента. И затова седа и чакам. Иначе, щях съм взел поръчката, щях съм се пуснал вече да си карам. Мога да започна работа. За днеска може ли? Бате, дори след като Даведато ми каза, че се обижда, когато му кажа, че е пиян, дори в момента не мога след да му кажа, че е пиян, разбираш. Защото пак ще ми се разсърди. Пепо, мерси, брат. Мерси, че тук пред 37 човека ми каза да го духам, брат. Не, стига. Това хората сме много странно нещо, бате. Им чуш, че едно всеки нарочно седи и се опитва да мъти водата по някакъв начин. Венджи, как бе? Виж, чак днеска кога пуснах стрим. Хората така ме отдумваха, бате, че не можах да заспа до сутринта. Легнах си в 8. Ми подухва лек ветрец, бата, и още хладничко. В една Барса никой не мога да бе. Аз нямам нищо на Барселона, имам само една картина на Меси вкъщи, бата. Не знам. Казвам, че имам само една картина на Меси вкъщи, бате. Ти как си представяш, брат? В смисъл, поръчваш си яденето, вече ти е сервирано на масата ли? В смисъл, хората се телепортират ли? Виж ли колко е, като сте незапознати с начина на работа, бате, как седите и говорите някакви глупости. Какво е значение? Оплачи се, че са ти дали 40 минути време за доставка и че не идва през това време и че ти дадат ваучер, бате, за другия път да имаш 5, 10, 15 еврака. Чакай малко, какво стана тук с толкова много хора, бе? Отивам да чакам, брат. Чакай, че тук вате се насъбраха 1 милион хора, брат. Аз седа и чакам от 1 час. Та пратка злата ще ми излезе.
Пак ще закъсня за работа, бати. Ето това слънце чакахме днес. Добре, как можаха да затворят обекта пред носа ми направо? Аз направо не мога повярвам. Трябва да се чекирам. Ще ми влезе адрес. Има поръчки в Люни и Надежда. Бате, не знам, ама половин час ще висех тук. Трябваше да има такива билетчета си тегнем. Даже адрес ми влиза. То какъв адрес, бати? Моля в 4 часа ми влезе България за овче купа. Направо ми се отработи нещо, знаете ли? Така среди цирка и направо да се прибирам вкъщи и да се почивам. Ти чула ли си го днес? Като се погледна как ми стръчи косата, тук е направо надявам. Пати оборотно в извата. То на спиди и на еконт няма такива опашки. Я знам, бе, жената поръчава някакви глупости тук, каса на EasyPay, Same Day Point, някакви глупости пак се поръчава. Никой не увиди, че седа тук от половин час, бати.
Къде бе? Не мога да гледам, много силно стече слънцето. Нищо не виждам. Утре ще я махна. Той рошалата ми косавате, помня тук как ме се дигнала така нагоре, седа като инспектор гаджет, бе. Право. Може да се гледам така. Направи малка цеда червен, какво си му правил? Аз се постригвам, Жора, не се бръсна, бе. Отивам при фризьорчето, цак-цак и после съм пал с машинката 0-0. За... Жорка, какво става? Бачкаш и днеска? Бата отвътре, да знае някаква жена, де даже изобщо не съм я видял да влиза. Или? Не знам. Аз си легнах в 8 сутринта, не знам. Ние чакахме другия изгръв на слънцето от 4 часа, ама не се случи. Защото не знаех вътре как да седна да говоря. Вчера как беше работата при теб, Жорка? С номер 0894 448015. Викам вчера как беше работата при тебе. Да. Да. То моя вчера от 12:30 до 4:30 120 каза, че изкарал, не знам. Не знам той какво прави, вие как го правите, ама. На Равалевски. Айде, Жоре, легнем. Лески, нали знаеш, че аз само взимам.